Zoom bir kale, zoom bir kale. И добре дошли в новото 3M предизвикателство, където съм много хайпнат, защото ще разследваме една градска легенда. Тази легенда гласи за едни миньори и едни извънземни, които са били за една мина, която има плутоний. Днес ще отидем там и ще ги разпитаме тези миньори, чрез да сказат духове. И нека да започнем. Сега отидем на там с колата, защото мястото е малко далеко. И тъмън като стигнем ще стане между другото, това зад мен е някакъв малък мини-маркет градски ключи. Земи. И май да. Вече 2.36 и стигнахме близо до мястото, реално, защото няма накъде другаде. Буквално сме в задена улица. И ще повървам сигурно около 15 минути, защото толкова се показвам. Окей. Okay. И ще влезем в мината да видим какво става там. Я покажи, че все пак, че нещо не се видя заради светлината пречи. Ето 2.36. Окей, хора. Хора, отиваме търмината. Много е опасно. Не мастите да се стои. Ни бяхме разпитали местните. Казахте, че не препоръчва да се ходи там, защото не се знае какво може да има. И явно вярват хората. А и също малко се ядосаха, че късно вечерта ги събуждаме, за да ги питаме такива неща. И да, хора. Надяваме се нещо лошо. Върви, да, се изморих много вече, че и то на горнище. Окей, стигнах в мята. Изглежда доста по-добре. Тъй като уча горд. Ще... Какво да навътре ще се свържим с духовете? Аре. Вътре е доста топло, да ви кажа. То не се вижда тук на камерата. А нека да го гледаме, не знам. Да, е смисъл. Ма е края. Има дрехи. Тук има някакво желязо. О, тук е ниско, внимайте. А, тук има той ве. Има продължение. Да, има път. Ела да видиш. Трябва да минаваме. Ми да, трябва да се мине. Да мина ли директно сега? Да видим. Малко е кална, ама ще се цапаме. Ако искаш. Ми ще се опитам да мина. Не, аз ще се облягам на нея, за да ни лягам в калта. Ранцата ми стана доста кална. Я да видим. Тук
е доста пращо. Вместо да таковаш с ръцете към той. Дай, облягай се на ранцата, да не се цапаш ръцете. Мисъл, ранцата се цапа вместо теб. О, това с дъска. Идеш ли? То само лазиш. Да, лесно е. Вода на врата. Окей, минахме през дупката. Е вървено като 15 минути. Насякъде се вижда се локва влага. И е изключително топло. И тук още една локва е на лайн. То тук вижте, някой е направил май пътечка. Да може да се мине. Някой май е влезнал преди нас. Чакай. Да, тук малко се цопвате. Малко се цопах. Да. А, ужас. Добре, хора, минахме. Това беше първото препятствие. Да, сега продължаваме. Но майстор ми е някакво разколение и байбърката. И някакъв хикс, който не знам, може да... Аз викам, ми стрелка така, може на там, не знам човек, стрелките казват на там, обаче не знам ми ако учим на там. Не знам, знам. Хубаво, няма да учим на сам. Тук има вода. До дъното на мината, след около 45 минути ходене. О, добре. Това място е тук е огромно. Тук може да направим луджа виртуала. Да, я да видим какво има точно на дъното. Има нищо. Ми, има огромна дупка. Ай. Нямам. Да. Някаква бездънна. Я да метнем камък. Да. Миху, тут явно долу има още мина и не знам, не може се слезе там, ама ми това е край за на мината за нас. Така че тук явно ще викаме миньорите, за да говорим с тях. Аз между другото съм чувал, че може и без показалец. Само с ръце. Окей, хора. Намерихме перфектно място за да викаме духове. Трябва да го обвърнем. Как беше сачеме? Нямам си на представа, обаче май трябва да сложим ръцете и тримата. Да. Какво беше това? Някакъв звук има. Това не е ли някакъв там, бе? Още нещо свети там. О, какво си? Дай, взимай, взимай. Гадай. Идва. Падам. О, шит, идва. Не. Трябва да се скрим някъде. Трябва да бягаме. Не, точно. А, о. Аз така имам вода, не може. Дай, тук, дай. Това идва. Дай, бързо. Дай, тук, надясно. Тук ли беше изхода? Не знам, няма си да представя, но... Какво беше това, хора? Не знам. Чай, ще иска се. Ще пустим вървете. Беше това, аз не
и той не видя. Идва, идва! Давайте! Мисля, че е напред. Чуват се звуци. Хора. Виждам го още там. Ужас. Това да не биде и същото място, откъде дойдохме, бе. Давай, изчезна ли? Не знам, не се вижда. Свети ли? Къде? Май се сгубихме, не знам къде искам да пъм. Стъпих във вода. Добре, за сега не се виждам. Но мисля, че натам е той. Същия път откъде? Това не беше ли пъти, от който идвахме до тебе, като бягахме? О, да и то се вижда там. Вижте. Той мисля, че не ни вижда светлината, защото е инфраред. Или може би не я вижда. О, не. Дай да се скриме и тук. Мисля, че не ни вижда инфраред. Дали има такова зрение? Хора, викахме духове. Какво е това? Нещо по тях ли те това? Да. Да изчакаме тук. Това ли се съвсем да отлепените? Ще изгасим. Ние се закрадва от плутония. Ей! То не издава никакви звуци, забелязваш ли? Тихо! Наистина! Да. Аз изключим. Не е чак толкова плашещо, но ако не фане, не знам какво може да направим. И аз се изключих вече. А тук е супер студен. Хайде да му избягаме, за да можем да минем през дните. Той изчезна. Няма го. Там ли? Там ли? Мисля, че го няма, вижте. О, не, там е. Там е. И бяга бързо. Хора, бягайте. Мисля, че трябва да следваме стрелките. Давай. Не, още е там, виждам го. О, не! Бягайте, хора! Чакай. Какво стана? Лофте! Той приближава бързо. Хора, стигнахме до стената с Хикса. На къде беше изхода? Идва! Натам или натам, бързо! Тя направо! Направо! Още! Хора, тук има вода, внимавайте! Давайте, хора! Идва ли? Идва! Стигнахме до изхода! Хора, това е изхода! Давай!
Давай! Давай, ты хорошо, Джимми. Идем. Давай, ты красный долбарь. Ты фашта. Давай, давай, давай. Идвай, давай. Тузи, тузи. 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 Пошли. Уйди. Не ги виждам там вече. Къде да се върнем ли? Дали да се върнем? Мисля, че нищо не можем да направим. Изчезнаха, нали? Никаква светлина няма вече. Мисля, че отвляка напълно. Абе бързо да отидем до колата. Да се обадим, не знам, полиция нещо. Някой да е... не знам човек. Това е супер неадекватната история. Не знам дали някой въобще ще им повярва. Ами, както ако пуснем клипа, смисъл какво ме да стане? Трябва да го видят, смисъл. Сигурно никой няма ни повярва, че са отвлекли така и ще ни обвинят нас. Не знам. Абе да отидем до колата и там да вишим. Може, може вече да е късно. Трябва ще се знам. Е, ще намерим друга. Да, то хора бол. Ох, най-напред заяхме от тази. Да, човек. Дай да видим тук колата. Колата къде беше, ти помниш ли? Е, там, да, е, там. Напред ли? Това не е ли тя, бе? А, е тя. Това е сестра ти, човек. Някой е завързал. Бъй, чакай. Чакай, чакай да махнем от стата. Какво стана? Не знам какво се случи, това нещо ще една и това е тук. Какво дяволите? Айде да тръгваме. Добре хора, ари да намерим колата и да се махаме веднага от тук. Хайде. Добре, че я намерихме. Че много я търсихме, човек. Ари хора, качваме се. Айде да тръгваме. Абе се. Давай бързо. Нереално, човек. Мисля, че трябва да изгася светлината, да не ти пречи. Аз в момента с тази камера не мога да сложа колана. И аз. Дай, дай, дай. А, фак. Светлината ни нещо се е развалила и не се изгася. Ето. Скъсиха. Виждаме се. Да, вижда се. Оу, шит! Оу, шит! Оу, шит! Заобикаляй, заобикаляй! Да, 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 бягай, бягай, бягай! Видяхте ли? Да, да, отзаде, отзаде, отзаде! Отзаде ли? Давай, давай, карай, карай! И, хора, това беше нашето трием предизвикателство. Последвайте ни в Instagram, абонирайте се канала, харесайте видеото, ще се видим следващия път. Чао!